Здравейте! Днес искам да ви разкажа за нов международен проект, който през тези дни влезе в България, който ви позволява да печелите пари без да влагате нито един лев. Какво представлява този сайт, по какъв начин той работи? Тук са регистрирани хората от целия свят. Едните искат да вземат парите под процент, другите дават парите под процент. Ние ще даваме пари под процент и по този начин ще печелим. Виждаме, че гарантийният фонд на този проект е 9 милиона и 600 долара. Също така можете да видите какво пишат вестници за този проект. Вече повече информация можете да видите след регистрацията. Регистрация е много лесна. Линка за регистрация можете да видите под видеото. Натискайте и пристъпваме към регистрация. След регистрацията, когато ще активираме вашия кабинет, вие ще получите 50 бонусни долара, с които можете да печелите пари в дания проект. Регистрация се провежда с Facebook. Натискаме на Facebook, вкарваме нашите данни от Facebook, както влизате в Facebook, същото начин е тук. И натискаме влизай. Така. Виждаме тук 50 бонусни долара, които имате. Аз в момента ги нямам, защото ги сложих вече и ги инвестирах. За да можете да управлявате тези 50 долара, трябва да активираме вашия кабинет. Активацията е много лесна. Пишете вашите данни, име и фамилия. Задължително ваш номер на телефона. Вкарвате го, ще получите след една минута СМС с кода на активация. Вкарвате кода на активацията и активирате ваш кабинет. След активация на кабинета можете да управлявате вече 50 долара. Направихме това нещо, натискаме напред. Тук не е задължително да си оставите вашите данни за паспорта. После ще изберете начин как искате да изкарвате пари от тук. През вашата карта, MasterCard може, или WebMoney. Много начина има. Вече ви сами ще изберете. И натискаме активация. Готово. Ние активирахме вашия кабинет. Можем да почваме да печелиме. Влизаме в Land. Тук слагаме вашите 50 бонусни долара на срок от 10 дена. Под процент 1,4. Защо 1,4 а не повече? Защото ако сложите повече процент, никой няма да ви вземе под такъв процент вашите пари. И задължително гледаме статистика на днешния ден. Днеска вземат под процент 1,4. Ето 1,39. Значи 1,4 е добре. Тук слагаме гарант, защото сайта гарантира, че човека, който ви взел пари, ако не ви върне парите, данния проект ще ги върне. И натискаме изпращане. Потвърждаваме. И след това отдолу тук ще видите информация за вашата заявка. Аз имам две заявки тук. Ви виждате, че те и двете са активни. Значи някой ги взел. Отначало при вас няма да бъдат активни, но след половин час системата търси автоматично човека, който иска да вземе пари и автоматично ги намира. Можете да видите кой ги е взел. Ето тук отдолу. Сертификата.
Всичко е легално и официално. Вие виждате, че аз имам не 50 долара, а вече имам 80 долара общо. Аз съм регистриран тук 4 дена. За 4 дена вече имам 30 долара, които са лично мои. Мога да ги управлявам както си искам. Мога да ги изкарам, мога да ги влагам, да давам на хората под процент. Какво направих аз? По какъв начин за 4 дена направих 30 долара? Сега ще ви обясня. Значи натискаме на наш профил и влизаме в партньорс. Така, влязахме в партньорс. Тук ще ви излезе една бяла страница. Трябва да я потвърдите и след това виждате, че това ще бъде вашия линк, с който можете да поканвате вашите приятели на този проект. Защо трябва да каните вашите приятели? По-бързо ще спечелите повече пари. Ще ви обясня сега. Аз съм тук 4 дена, вижте, поканих 12 приятела. Всеки от тях се регистрирал. Натискам Profit. И виждаме, моите 12 приятела вложиха 50 бонусни долара под процент, кой колко сложил 1,2, 1,4, зависи от статистиката, на 10 дена. И след 10 дена той ще получи неговите 3 долара и 50 цента, а аз получавам при всяка негова сделка половината винаги. Той нищо няма да загуби. Аз получавам бонус 50% от неговата сделка, защото го поканих на този проект. За сега имам само 12 приятела, но когато ще имам повече приятела, значи повече ще имам, за 10 дена повече пари могат да се направят. Вие ако можете ще поканите и 100 и 1000 приятели. Това означава всеки 10 дена това ще имате по 160 долара. Или ако са повече, ако са 1000 познати и всеки ще сложи 50 бонусни долара на 10 дена по 1,4%, значи сметнете колко за 1000, значи 1600 общо за 10 дена долара вие можете да изкарате. Всичко зависи от вашите възможности и от вашите приятели, колко човека ще поканите. Или можете всеки път тези 50 долара да ги слагате на всеки 10 дена и по-малко. Но аз предпочитам да каня приятели, да им обяснявам и да печеля по този начин пари. Ако ще имате въпроси, можете да ми пишете. Аз обязателно ще ви отговоря. В следващото видео ще ви покажа как се изкарват пари от тук. Също е много лесно. Така че пишете, ако има някакви въпроси, обязателно ще ви отговоря.